Председателят на Националният предизборен щаб и заместник председател на ГЕРБ Цветан Цветанов посети Стара Загора заедно с кандидат депутати от листата на ГЕРБ. Те се срещнаха с работници от Старозагорско предприятие, за да изложат основните акценти от управленската си програма. На срещата присъства и кметът Живко Тодоров. На първо място искаме да ви призовем да бъдете активни на изборите, да излезете и да дадете своя глас. И на второ място, разбира се, надяваме се, че ще го направите за един местен човек, който е казал с работата си, че се интересува от Стара Загора и че иска да се развива в правилната посока и града ни, и България. Листата с кандидати за народни представители на ГЕРБ в Старозагорски избирателен район е съставена само от местни хора, заяви водачът и Емил Христов. За последните 5 години ние с господин Тодоров правим всичко пред вас, вие виждате какво правим в града. Ако смятате, че това, което се случва тук, ако смятате, че това, което ние с него вършим, е било правилно, ако мислите, че града ни трябва да продължи да се развива по същия начин, просто ни подкрепете нас, за да продължим да работим за града и от утрешния ден нататък. На 26-ти просто елате и подкрепете тази политика, която водим ние тук в Стара Загора. И едно предложение, една молба имам към всички вас и към ръководството. Обикновено ние идваме преди избори, а този път аз навсякъде предлагам, нека да се срещнем след няколко месеца. Пак тук, за няколко минути, да ви кажем какво правим в парламента, как се справяме, какво успяваме да направим, какво не успяваме и защо не успяваме. Нека връзката да е такава. Цветан Цветанов подчерта, че ГЕРБ издига в област Стара Загора за кандидати за народни представители местни хора, доказали се както в личната, така и в професионалната си реализация. Вие видяхте как се преобрази Стара Загора и стана действително един истински европейски град. Това е благодарение на качествата на Живко Тодоров и подкрепата, която той получаваше от изпълнителната власт и, разбира се, от всичките народни представители, които са от политическа партия ГЕРБ. Това, което искаме да продължим, е да можем действително да подкрепяме усилията и реалните политики, които прави Живко Тодоров на местно ниво, защото той решава вашите проблеми. Това, което ние бихме се ангажирали като народни представители и това, което ще бъдат колегите от Старозагорския многомандателен избирателен район, да бъдат постоянно с вас. И точно за това принципната ни позиция е била да бъдат местни хора, защото местните хора познават проблемите, местните хора могат да се срещат с местните хора и могат действително да поставят всичко това както на местно ниво, така също и на изпълнителната власт с парламентарния контрол, който може да бъде осъществяван. Цветан Цветанов призова работниците да не се поддават на популизъм. В момента популизма, обещанията, които са неизпълними, могат да бъдат добре възприети от хората, защото очакват да чуят нещо подобно. Но бъдете реалисти за това, което може да бъде изпълнено. Защото виждате, че в цяла Западна Европа и в целия Европейски съюз популизма започва да навлиза много сериозно, без обаче да се дават решения на всички тези наболели проблеми или това, което има като потенциална заплаха от засилващата се бежанска вълна към Европейския съюз. И тук можем да дадем за пример това, което се случи само преди един ден в Холандия, защото видяхте, че и там имаше невероятен популизъм, имаше агресивно поведение, имаше опити за разделение на нацията, но холандските гласоподаватели избраха това, което е важно за Холандия, за единението, за търсене решение на въпросите и Холандия да бъде част от силна и обединена Европа. Председателят на Националния предизборен щаб призова да се гласува за стабилно управление. Гласувайте с номер 11, защото в противен случай смятате ли, че може да бъдат опростени лихвите по кредитите, това, което предлагат БСП? Смятате ли, че може да има безплатно здравеопазване? Смятате ли, че могат да се дават и да се наливат пари за социални помощи и за това, което не съответства на икономическия ръст, който има държавата? Ние искаме да създадем работни места, искаме да създадем икономика, за да могат да имат повече постъпления в републиканския бюджет, да има по-малка тежест за социалните дейности и да могат да отидат тези пари и за доходи, и за пенсии за българските пенсионери. На срещата кметът Живко Тодоров обеща следващата седмица да бъде открита нова автобусна спирка в квартал Индустриален в отговор на въпрос от залата. Той съобщи още, че през май ще има местен референдум за съдбата на парк Бедечка.